категория. И това вече в зала Универсиада. В следващите минути заедно с вашите проследим финалните сладки предимно с българско участие от 38-я международен турнир по борба свободен стил в памет на Дан Колов. Категорията е 54, чечен монгуш от Русия в червено тико срещу нашия Иван Джорев. Примерно коментаторския пулт е колегата от вестник Труд Владимир Памуков. Добър вечер от мен. Първа финална среща от програмата. Много интригуващ двобой между монгуш, който има бронзов медал от Европейско първенство, и Иван Джорев, наследникът на Иван Цонов и на Валентин Йорданов в една много славна и българска категория, в която винаги сме доминирани благодарение на сегашния президент на Българската федерация по борба, живата легенда на този спорт Валентин Йорданов. Добра атака в единия крак. Отсъдена е точка 1-0. Зала Универсиада е препълнена. Вероятно чувате одобрителните възгласи на зрителите. А преди малко спор за третото място Иван Цонов успя да тушира турския борец Демир. Уважаеми любители на борбата, вие преди обяд именно монгуш се оказа препъни камъка срещу Иван Цонов, който се смяташе за фаворит в категорията. Руснакът ми е известен и от двобоите на Русия срещу останалия свят. Тогава Валентин Йорданов го победи в Красноярск с премията от 6000 долара в категория. Да се надяваме, че Иван Джолев също ще има добри спомени от двобоя с монгуш. Възможност за атака от партер. 1-0 води българският борец минута и половина от началото на схватката. Отказа се да рискува Джорев. 1-0 продължава да бъде резултата. Предполагам, че всеки момент и той ще бъде поставен в партер, т.е. ще бъде предупреден за пасивна игра. Тръгва едно тактическо надиграване в този двубой, нещо необичайно за най-леката категория. Дано нервите на Джорев издържат срещу по-опитният монгуш. Центъра ще продължи схватката. Опасно е вече всяко стъпване на червената зона в схватките. Съдиите са безкомпромисни. Точка и предупреждение, когато се напускат епиха, и Джорев не трябва да рискува. Онези от вас, които наблюдаваха с нощния ни първи репортаж, вероятно са научили за новите правила. Сега в хода на схватките с моя приятел Памуков ще повторим отново тези нови правила. Първото е, че борбата продължава вече в две части с една кратка почивка между тях, а не както до края на миналата година, само 5 минути. Утвърди се прогнозът на Ричард Груев. Иван Джорев е в партер. Край на първата част. 1-0 преднина за Иван Джорев. Виждате треньора Александър Нанев в ляво, а за монгуш се грижи новократния шампион на планетата в дясно в момента Анатолий Белоглазов. Анатолий Белоглазов, който беше на работа и в Канада. Там остави добри впечатления, но новият президент на Руската федерация по борба Михаил Мимиешвили го върна в щаба на бившата сборная. А знаете, че Анатолий има брат-близнак Сергей, който пък работеше в Япония, не знам дали се още е там. Мисля, че той е върнат в отбора, но предполагам, че е на друг турнир.
Ами съвсем правилно е поступил на Мяшвили, тъй като тези двама братя просто оставиха една светла диря в борбата в свободен стил и имат с какво да научат новите. И не е маловажен факт, явно са им намерили подобаващо финансово възнаграждение, за да си върнат. Но да видим какво става на Тепиха. Предупреждение ново за Иван Жорев. Макар че Монгуш го изблъска, той не трябваше да се остави да стане всичко това и да бъде поставен за втори път в тартер. С завидно хладнокръвие за сега действа българския борец, да много успее да се защити от партер. Мене, ако ме питаш, трябва да бъде по-спокоен, ако Иван Цонов е на негово място, защото има по-голям опит. Но крайна сметка трябва да дадем пъти на младите. Прави опит за кръстачка Монгуш. Тъпиката е станала на крака. Една точка. Една точка, затова свиреше публиката, защото много време се подготвяше за тази кръстачка. Минута и 30 секунди до края, всичко започва от начало. Безспорно, безспорно интригуваш финал. Започват минутите на истината. Прекалено пасивен е Иван Жорев, да нове подготвя атака. Всеки момент би трябвало и Монгуш да бъде поставен в партер, т.е. да бъде прокурен за втори път. Минута до края. Затова, разбира се, трябва да му помогне Жорев. Иска арбитъра на Тепиха. Тук публиката го подканяше, че червения състезател е пасивен. Ето го неофициалното предупреждение. Според мен сега ще последва вече, да. Ето, сега 35 секунди преди края. Имаше сигнал на сега. Да, след сигнала беше тази хубава контратака на Иван Жорев. Жалко. 35 секунди. Две точки са необходими обаче на Жорев, за да реши спора в своя полза. И не има време, примерно, да направи опит и опитал да бъде успешен да пренесе Монгуш. Точно това и прави, да може да успее. Много широко отворил краката си Монгуш и не дава възможност на Жорев да го пренесе. Отказа се. Отказа се и този път. Явно нещата вървят към продължение. 13 секунди до края на редовното време. 13 секунди, няма време сега да се продължи на точките. Всичко ще се реши в продължението на тази схватка, край на редовното време. Сега думата ще има и физическата подготовка. И двамата състезатели са готвят за европейското първенство в Минск точно след месец. Не е ясно дали Джоре ще успее да измести за това европейско първенство Цонов. Ще има преборване в категорията, но поне за сега Джорев е с предимство. С оглед на класирането, някакъв проблем с електронната уредба имаше. Стартира продължението. Очакваме атака на Джорев. Лекар е повикан, тъй като от дясната буза на Монгуш тече кръв, но ми се струва, че това е не е сериозна контузия. Лекарска намеса за Чечен.
Изненадваща атака на Вълдуш. Жоров беше подготвен за щастие. Тръгва на захват руския борец. Необичайно за леката категория. Нищо не постигна. Обезпокоително е малко поведението на Иван Жорев. Дефанзивен план, да мога да направи атака в краката. Много време вече чакаме тази атака. А сега трябва да се защитава. И успя се едно прекрасно отхвърляне, спечели три точки и по този начин Иван Жорев. Иван Жорев е победителя на категория до 54 кг, независимо, че Анатолий Белоглазов не е съгласен с съдийското решение, може би той го оспорва, тъй като всичко това се случи в края на Тепиха. Но в крайна сметка арбитъра на Тепиха е човека. Да, най-важният човек сред съдиите, делегатът Казарян от Гърция, узакони победата на Иван Жорев. 4 на 1. Първо злато за България в най-леката категория до 54 кг.